Уважаеми зрители, вие сте с третия полуфинал на България търси талант. Често в нашото шоу ние казваме не правете това вкъщи. Сега ще го направим отново, но не защото е опасно. Не защото крие риск да се нараните, а по една много проста причина. Просто и да искате, не може да го направите вкъщи. Защото за това се изисква определен талант и определена сцена като нашата. А повечето хора го нямаме ни таланта, ни сцената. И така, вижте Тапия Денс Хаус! Тапия Денс Хаус, школа за акробатика и танци. Като излязоха на сцената, бяха много притеснени, но след това аплодисментите на публиката много бяха щастливи. Докато танцувахме, се чувствахме добре, бяхме, разбира се, малко притеснени, но важното е, че успях. Ръководители, деца и родители. С тази, как се казва, това фигура? Триъгълник. Няма как да става нищо. Нищо. Аз съм работила с възрастни цял живот, с децата е много по-приятно. Не знам дали са... Да, по-недисциплинирани са, но пък е много по-приятно и е удоволствие всяка една репетиция. Би било голямо удоволствие на финалите, ако стигнем и господина им по акробатика ще се включи в другия номер. Не очакваме, както ви казах и до сега, което сме постигнали само да стигнем на полуфинали, за нас е голям успех. Аз им пожелавам да са спокойни, с удоволствие да си изиграят акробатиката, да им е приятно, да се радват на аплодисментите и да не се притесняват най-вече, защото те много се притесняват. Да. Състезание се губи и се печели. Важно е да прави нещата със сърце, както трябва, с дисциплина и край. Ако спечелиме, ще се радваме, но и да загубим нищо. Чувствахме се много притеснени на сцената на България Търси Талант, защото можеше да не ни харесат, но много ни харесаха и после бяхме много щастливи. И ти, моите момче, си най-големи късметия, само това. Абсолютно това ми го казвам. Отпавах с такива момичета в една компания. Дай говори нещо. Не знам какво да кажа. Ние много ви потребяме и искаме да стигна до финала на България Търси Талант.
Ярки аплодисменти за Тапия Денес Хаос! Браво, елате, дечица, да минем напред. Браво, дечица, сладки. Уважаема жури, какво мислите за това великолепно изпълнение на тези талантливи, талантливи, талантливи деца? Иво, какво се захлахна да говори? Загубих ума и дума. Посветили сте се на едно изключително трудно изкуство. Това, което правите, е вдъхновяващо. Илянче? Сладки, пожелавам ви не само да спечелите България търси талант, но и да спечелите много световни титли. Заслужавате ги. Ми не знам аз каквото и да кажеш, е малко смисъл. Това беше невероятно, което видяхме. Реакцията на публиката е абсолютно достатъчна, деца. Браво! Аз искам да ви поздравя не само за това, което правите, защото ние го видяхме и на кастингите, а за целият избор на песента, на костюмите, на артистизма, който проявихте. Невероятни сте! Браво! Чудесно! Радвате се, нали? Радвате се? Да. Изпълнихте ли си всичко, както ви беше плановано? Да. Нещо имате ли бележки към себе си? Еми, не. Чудесно! И нашите зрители, предполагам, нямат никакви бележки, така че ако ви е харесало изпълнението на Тапия Денес Хаос, препоръчваме ви да гласувате с SMS на номера, изписан на вашите екрани. Още веднъж аплодисменти за Тапия Денес Хаос. Заповядайте, дечица. Браво!